Здравейте! Днес сме ви подготвили изключително смущаващи видеа, които ще ви накарат отново да спите до родителите си. Но не мислим, че ще успеете да ги изгледате. Внимание! Не можем да гарантираме за достоверността на видеата. Сами можете да прецените дали ще повярвате. Ужасяващо гледане! Номер 12. Стара сграда. Ще започнем видеото с много интересно събитие, заснето на камера. Тези ютубъри са решили да разгледат стара изоставена сграда, без да осъзнават на какво могат да се натъкнат. След претърсване на мястото, когато са на път да си ходят, се случва нещо ужасяващо. Що курва, никога няма дебили за ебане. На стълбището намират човек или нещо подобно, което лежи на земята обездвижено. И докато го гледат, той скрещява, пълнейки им телата с адреналин и принуждавайки ги да избягат с всичка сила. Не знаем какво да мислим за това видео и ще оставим на вас да прецените дали е истинско. Номер 11. Левитиращо създание. Това, което видяхте, според потребители е вещица. Странното събитие е заснето в 3 часа сутринта и е доста обезпокояващо, че точно в часа на мъртвите го виждаме. Нещото изглежда, че лети, но не можем да сме сигурни дали е истинско. Номер 10. Лов. Видеото, което ще видим, е от мъж, който отива на самостоятелна експедиция в тъмна и дълбока гора. Всъщност, единствената му компания за през нощта е неговото куче. След началото на видеото, когато са вече в гората, през нощта се чува чепоти на хора и кучето ги улавя. Можем да видим как стойката му се е променила и очаква някой да се покаже от някъде, за да защити или поне съобщи на неговия собственик. Здесь есть то? През деня, докато обикаля из гората, можем да видим, че има още нещо в това усамотено място. Докато се опитва да се свърже с някого по оки-токито, нещо изстрелва стрела малко над главата му. Той бързо реагира на случващото се, но изглежда, че е в опасност, защото може би това, което го стреля, всъщност са няколко. След случилото се, той побягва. Това не го очаквахте, нали? Не забравяйте, че нашата работа е да ви изплашим и мислим, че ни се получава. Едва ли това, което виждате в този канал, някой друг го прави в България. Затова харесайте това видео и се абонирайте. Опитайте се да останете до края, защото сме ви приготвили още интересни неща. Номер 9. Ритуал в гардероб. Във видеото се разказва за двойка, която иска да осъществи контакт с паранормалния свят, с един изключително опасен ритуал. Това, което трябва да направят, е да призоват демон в гардероб и ако остават вратата му отворена за през нощта,
странни неща ще започнат да се случват. Първоначално, двойката е била скептична за цялата тази работа с ритуала. Но нещата бързо загрубяват. Докато момичето е в гардероба и запаля една кибритна клечка, може да се види как нещото я хваща за рамото и я издърпва, карайки клечката да изгасне. Дали това, което я хваща, е демон, не можем да кажем. Ние имаме подобна история в нашия канал, която сме визуализирали. Ако искате, можете да я погледнете. Благодарим ви предварително. Номер 8. Нощна разходка. Тези момчета, които ще ви покажем, са изключително смели. Докато се движат през нощта, те попарат на нещо, което е облечено цялото в бяло и носи фенер. Странните неща не приключват до тук. В продължение на нощта, те отново се срещат с доста страховити неща. В един от храстите забелязват нещото, което ги дебне през цялата нощ. Ала, мешинта вино! Там още една кръвка. Съм душил, карта съм душил! Ала! А не го съм брекула! Да вино и съм адил! А не го съм брекула! Оти, патра на тенеше! Да вино и съм адала! А не го съм си мешинна! Това е нещо, което не искате да видите през нощта, когато сте сами. Номер 7. Онлайн приятел. Следващото видео е от момиче, което е влязло в сайт за запознанства, за да си търси нови приятели. Но попада на нещо далеч по-ужасяващо. Успяхме ли да ви стреснем този път? Пишете в коментарите. Номер 6. Мистериозни звуци. Следващото видео от група момчета, които се намират в изоставена сграда и там твърдят, че се случват прекалено много необясними неща. Първо започва с шепоти на хора в помещение, в което са сами, а след това се чуват предмети да се мърдат. Christmas stuff. I'm over here, buddy. What'd you hear? It's in a creepy place. What'd you hear, brother? I heard you talking, but as soon as I said that, I heard you talking to your camera right there. Maybe it was Paul. През цялото време се чуват звуци на почуквания и дори едно от тях твърди, че е чул малко момче да пищи. What do you got to say, Paul? На видеото не можем да го чуем, но сме склонни да повярваме след случилото се. Номер 5. Почукване. Тези момчета не изглеждат много големи за това, което смятат да направят. Те се намират сред куп изоставени сгради и са си взели оборудване, за да опитат да се свържат с нещо паранормално. Първото нещо, което им се случва, е индикация на EMF-а им. А веднага след това се чува глас, който не идва от тях. Ele parece ali ouvindo. E ele falou aquela hora encurralado, né? Tem mais espíritos aqui com você?
Meu Deus do céu. Você viu? Докато са там, чуват почуквания, а в една от сградите усещат, че нещо пада върху тях. Всички тези ситуации са доста ужасяващи и не знаем как са се осмелили да отидат сами през нощта. Искате ли да спечелите 50 лева? Много е просто. Извадете от това видео моменти, тъгнете YouTube профила ни в коментарите или в описанието на видеото и трябва да последвате и да тагнете този профил. TikTokът с най-много харесвания ще получи наградата. Можете да направите колкото искате видеа и да си пробвате късмета за наградата от 50 лева. На 21 август ще качим видео, в което ще кажем кой е победителя. Ще му пишем и парите ще му бъдат преведени по Revolut. Номер 4. Обитавана къща. What the f*** is going on? Това видео от момчета, които сме ви показвали и преди, но нещата, които виждат, не спират да ни изумяват. Те се намират в обитавана от духове къща. Първото нещо, което им се случва, е, че един от столовете пада, без някой да го пипа. А другото момче от страх пада по стълбите. Hello? Anybody here? What the fuck? Ben! Come and go. You okay? Yeah. What the? Okay, listen. Oh, Chaz, what was that? The chair fell. The chair fell, Ben, that's what. Те проверяват стола за някакви следи, но при обръщането на камерата забелязва нещо, което се намира в мрака. I heard a footstep. Could also be the floor. It's very creaky. You're right. Yes, see? How? I don't. That's a heavy chair, bro. That's like real oak wood. The fuck? Ben! Ben! Give me the. Поради някаква причина, те се връщат, за да продължат с разследването. Но то бива прекратено. Не след дълго време. But I didn't want to do another camp. I didn't want to do this again. This is like too much. So I wanted to scare you a little bit. Did I get you? You're a dick. Take that. You're a dick. All right. Fair enough. What the? No, I'm done. I'm done. Не знаем какво е имало в къщата тази нощ. Но каквото и да е, не иска да има гости. Номер 3. Лош човек. Следващото видео не е свързано с паранормалното, а с хора, които не ви искат добро. Видеото е заснето от входна камера и на нея се вижда човек с лазер, който нарочно осветява камерата, за да я провери. Не е уточнена целта му, но се смята, че може да планира грабеж или просто иска да направи гадно на хората. Но каквото и да е, е ужасяващо. Ако вие имате камера и видите на записите си нещо такова, бъдете сигурни, че сте заключили всички врати и прозорци. Номер 2. Болница. Има нещо в болниците, което ни кара да не искаме изобщо да се доближим до тях. Дали е фактът, че в тях стотици хора са изгубили животите си или самата обстановка, не можем да кажем. Видеото е заснето от пазач на нощна смяна в болница. И това, което вижда, ще ви засили страха от болници. Докато върви в един от коридорите, се вижда малко дете в отражението на стъклото, но материалното него го няма. Не знаем какво се е случило след това, но със сигурност не искам да ми се налага да се доближавам до болница. Номер 1. Полтъргайст. Последното видео е на момче, което е в къща на семейство, претърпяло изключително голяма загуба. А това е загубата на тяхното момиченце. Момчето е в къщата, за да се опита да се свърже с нещо, което не можем да видим. Докато е в къщата, се случват доста странни неща. Нека да видим.
Здесь камеру оставил. Если здесь действительно какое-то происходит, какая-то активность, то... Тоже еще одно подполье. Докато се разхожда из къщата, консерва от храна се вижда да се търкаля по земята. Все едно нещо я е бутнало. Това, което се вижда след това, ни изкара акъла. Я все сказал. Вон отсюда. Вы сейчас пугаете? Една от вратите се отваря и затваря от само себе си. Смята се, че това не е духът на изгубеното момиче, а всъщност е Полтергайст. Поздравления! Вие сте юнаци и успяхте да го изгледате. Предизвикваме ви да изгледате и някое от другите ни видеа.